И здравейте хора, аз съм Ицо Playfoot и това ще бъде един епизод в KitPvP сервера на Legit. Тук при мен са... Казвайте. Хай, аз се казвам Петрускел. Лошо ми е. И другия сме. Сега ще скочим малко да замелиме. Ще снимаме хакери ала. И после ако искате. Ако Терми види някой хакер да казва. Лошо ми е. И снимаме без хакове, защото термито е проститутка. Не бе, извинявай. Играчето ти е проститутка. Тихо сега. Това не го казах аз, това го каза Ники. Тук правиме PvP. Това го каза Костио. Духа й. Ето. Правиме мощно PvP. Ето го и първият хакер, както виждате. Той е само Сега ще един. го покажа. Не, че не мога да го удряме. Не, брат, той не флайва в момента. Лут ли си? Как ще флайва? Айде, помпи! Не, той не ни би двамата. Да. Не знам, аз се катера по кулата и си живее. И да, хора, това е Хузуни, ако не знаете. Гледай, аутосуп, мобачка, всичко мобачка на това. Да. Бати бе, купил си компютър 1 гигабайт RAM. Аре, аз изчезвам от тук, че си изхабих 2 супи заради този мърш. Цели 2 супи, аз съм пълен инвентар. Аз също, ама 2 супи са 2 супи. Да го бе. Ай, фък! Извинявам се, ако имате лак в клипа. Чакай да кажем. Играем без хакове. Да. Вижте колко много килове имаме. Те не бият чумбери с паца. Ама зайчето Диана ми купи с 10. Не, той не е хакер. Не, че да ме бият в гръб. В граб. Граб, да. Не, брат, той не се вижда да е хакер. Не, Ицо, помощ, Ицо. Стой, че тук много хакери, много нещо. Тук ми изхабиха всичките супи. И в момента ми бъгна интернета. Да, и аз му хвърлих 500 купички. Мага, защо бъгите? Но, ха, много смешно. Мали, виждам някакви долу, виждам Не. Това сте вие. Не. Стойте така. Бих ти че... Чакай, ти ме шибна. Косио, искам да те шибна. Да си отмъста, защото ти ме шибна. Тук е шибна Ицо, брат. Защото и той ме шибна. Със супер. Айде сега да казват хай. Само ние сме. Бягам. О, Косио, само ние сме тук. Аре. Ей! Не, ма трима сме в сървъра, човек. Кой ще правим? Ицо, не ми би. Може да... Аре, елате горе, аз си остава сета в ендър честа. Аре да се трепем като много сарам сета. Чакай малко да се... Аре, отивам само да... Спри си хака! Човек, нямам хак, бе, Терми, наври... Така, Терми, искаш ли една паца между зъбите? така. Значи, ще правя giveaway на ето този сет. Терми, Ицо ще ти опъне ушите. Муквай. Ще правя giveaway на този сет. Protection 3, както виждате. Терми, ще добре една паца между зъбите! Ще ти навра моята. Този меч Sharp 3, Knobak 2, Fire 2. Ще го... Нали, ще има два уинера. Първият ще печели... Вторият ще печели и този меч Sharp 3, Fire 2. И още един Protection 3 сет. Дами и господа, от giveaway ще спечелите ето тези работи. Ало? Извинете, просто му затворих, защото ме дразни. Да. И... Значи, ако викаш, ще ти затворя пак. Да ти играеш на Майнкрафта. Значи, нали, обясних ви, нали, тези два сета. Първият ще има два победителя. Първият този, вторият този. За да се запишете, пишете запис, тире... Трябва да се абонирате, да харесате клипа, да се абонирате и за SMBG. За него е, за мен е задължително да се абонирате, да И лайкате за мен е клипа. задължително. И, значи, ще правя giveaway, примерно, сега имам 2-3 абоната. Ще го правя на... Ще го правя на, примерно, на... Ще го тегля на... Колко? На 30. На 30 абоната го тегля. Ако ви харесва, нали, giveaway, мога да направя още giveaway на такъв Да, защото много лаги, термито не си оправил коси в машината, защото няма пари. И това е от мен. Кажете... кажете бай-бай. Помните да